Извънредна епидемична обстановка у нас до 30 април. Мерките обаче поетапно ще бъдат разхлабвани. Какво знае науката за мутациите на COVID-19? Каква е разликата между британския, африканския и бразилския вариант? Счита се, че те са по-опасни, африкански и бразилски, отколкото британски. Силен снеговалеж и вятър в почти цялата страна. Каква е обстановката по старопланинските проходи? Здравейте с късните новини по света и у нас. Извънредната епидемична обстановка в България се удължава до 30 април, реши кабинетът. Мерките обаче поетапно ще бъдат разхлабвани. От 1 февруари отварят молове и фитнес зали, също и кина и танцови школи при определени ограничения. Заведенията отварят месец по-късно, на 1 март, но нощните клубове остават затворени. В страната ни обаче ще се влиза само с отрицателен PCR тест и това влиза в сила от 29 януари. Остава задължителното носене на маски на закрити обществени места, включително в градския транспорт и на открито при струпване на много хора. От 4 февруари големите ученици се връщат в клас по схема. От 4 до 17 февруари присъствено ще се обучават учениците от 7, 8 и 12 клас. От 18 февруари до 2 март в класните стаи влизат 5, 10 и 11 клас, а от 4 до 17 март присъствено ще обучението за 6, 9 и 12 клас. Част от заведенията отварят на 1 март, други обаче излизат на протест утре. Днес на среща между Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация и здравния министър е било решено ресторантите да отворят на 1 март. От Българската асоциация на заведенията обаче не са съгласни. Ние казахме, ние трябва да излезем с новина. И ето я новината. Ресторантите в страната отварят от 1 март. А може би отваряне на нощните барове на 14 март. Това, което каза министър. От Българската асоциация на заведенията се разграничават от тази новина и настояват. Искаме да работят дневните заведения и ресторантите от 1 февруари, а нашите колеги от нощните от 1 март. Решението за отваряне на ресторантите от 1 март Алибегов определи като нелогично. Няма как да обясниме нито на членовете си, нито на служителите, защо един хотел може да работи с ресторанта си, а заведението пред хотела няма право да работи. Това е абсолютно неприемливо за нас. На срещата днес от Хотелиерската и ресторантьорска асоциация са поискали компенсации като тези в Европа. Искаме да имаме предвидимост. Предвидимост да се каже, ще ви затворим на тази дата, ще получите тези и тези пари до края на този месец. Той се ангажира да каже, че до края на януари ще бъдат изплатени абсолютно всички помощи и компенсация на абсолютно всички заведения. На протеста утре от Асоциацията на заведенията отново ще настояват за отваряне на ресторантите месец по-рано, на 1 февруари, а нощните заведения на 1 март. Ако не бъдат одобрени исканията им, те ще отворят без разрешение в знак на протест и отново ще поискат оставката на здравния министър. И въпреки, че мерките постепенно ще се разхлабват, здравният министър ще продължи да има правомощията да налага нови. Заради опасността от новите варианти на COVID-19, извънредната епидемична обстановка, която трябваше да приключи в края на януари, както разбрахте, се удължава до 30 април. Решението дойде от извънредно заседание на кабинета. На него стана ясно още, че подкрепата за запазване на работните места и в помощ на бизнеса от началото на пандемията до момента възлиза на близо 2 милиарда. С разплатените вече мерки по линия на Социалното министерство, възлизащи на около 1 милиард лева, са запазени 300 хиляди работни места и е предотвратен рискът от двойно нарастване на безработицата в страната, съобщиха от кабинета. В резултат, в края на миналата година тя е достигнала най-ниската си стойност след края на извънредното положение през май, а и до момента продължава да бъде под 7%. Регистрираните безработни са 229 554 човека,
От началото на извънредното положение Ангелов до момента на работа са постъпили 220 655 човека. Премиерът поиска до 31 януари да бъдат разплатени всички дължими до момента средства по различните мерки. По линия на Икономическото министерство до бизнеса са стигнали вече 550 милиона лева, а за още 440 милиона разплащането тече. Това прави 990 милиона, близо милиард е отишъл в бизнеса, за тези, които казват, че държавата нищо не е направила за тях. Обещахме на бизнеса, че и резервните списъци ще бъдат разплатени. В момента тече разплащането, като 3354 компании ще получат около 26 милиона лева. Близо 234 милиона безвъзмездна помощ ще има и за средните предприятия. Вицепремиерът Тончев изтъкна, че това са мерки, които имат за цел да съхранят работниците и предприятията. Само по мярката 60 на 40 са запазени 250 хиляди работни места. Тоест, ако мярката не беше приложена, безработицата щеше да е значително почти два пъти по-висока. Дончев обясни още, че всички сектори са приоритетни и ако някъде се налагат ограничения, това е единствено, за да се опазят здравето и живота на хората. Според БСП, правителството задълбочава социално-икономическата криза, предизвикана от коронавируса, вместо да я решава. Социалистите имат две конкретни предложения, които според тях ще помогнат на бизнеса и хората. Корнелия Нинова алармира, че на много фирми оборотите са намалели наполовина, други направо фалират. А всичко това води до нарастване на безработицата. Напомни, че БСП имат план за промени в икономиката и управлението на страната. Сега обаче предлагат на управляващите две мерки, които според тях трябва да се приложат спешно. Едната е да се вземе решение на държавно ниво. Фирмите да не плащат данък сгради и такса смет за този период. Те не работят, те са затворили, не произвеждат смет, но имат продължаващи задължения да го плащат. Второто предложение е свързано с българското производство на храни, като млечни продукти, месо и консерви. Посочи, че тези фирми вече не изкупуват продукция от земеделските производители, защото складовете им са пълни със стока, а това е удар за селското стопанство. Затова от БСП настояват. Да се отвори държавния резерв. Да се освободят стоки от резерва за пазара. Те ще бъдат на по-ниски цени, защото резерва не работи на печалба и не прави търговия. И резерва да се зареди отново, като се изкупят от българските производители готовите продукти. Така според социалистите ще се помогне на българското производство. Предстоят избори. Много са неизвестните за сега за гласуването с подвижни урни на карантинирани и болни от COVID-19, което тревожи част от членовете на секционните комисии. Не е ясно също дали хората в комисиите ще бъдат вакцинирани предварително. До сега с подвижни избирателни урни можеха да гласуват хора с трайни увреждания. Броят на този вид секции беше средно между 250 и 350. Станка Маринова вече е била член на подвижна избирателна секция в Шумен. На предстоящите избори също иска да бъде в състава й. Надява се, че членовете на комисиите ще бъдат вакцинирани. Не се притеснявам, понеже ходим с маски, с шлемови. Работя на такова място, където се срещам с много хора. Смятам, нали, че е хубаво да бъдат всички вакцинирани, понеже и аз ще го направя това нещо. С подвижни урни обаче сега ще гласуват и хората под карантина. Очакваме предписанията, протокола на министъра на здравеопазването относно стъпките и мерките при произвеждане на парламентарните избори. За да се открие подвижна секция е необходимо поне 10 души от дадена община, предварително да са заявили това. До сега не е имало проблеми с организацията на този вод, казват от ЦИК. Крайният срок, в който те трябва да бъдат назначени, тези секционни комисии, 10 дена преди изборния ден, в случая 24 март тази година. Колко ще са подвижните урни на тези избори е много трудно да се предвиди, защото всичко зависи от епидемичната обстановка. А това създава известно напрежение сред изборната администрация. Правилата за гласуване с подвижна урна на карантинирани и болни от COVID-19 ще бъдат изработени от ЦИК, но по-късно. Това ще стане след като окончателно бъдат приети промените в закона за извънредното положение, което се очаква да бъде още тази седмица.
От ЦИК уверяват, че ще подготвят правилата, като се съобразят както с законовите промени, така и с здравния протокол на министъра. Новите генетични линии на коронавируса тревожат учените. Има предположение, че британската мутация може да е по-смъртоносна. Зараждат се и съмнения, че бразилският и африканският вариант може да са по-заразни и от британския. У нас изследвания за наличие на новите мутации се правят само в една лаборатория. В нея обаче може да се изследват едва по 48 проби седмично. Вирусолози от Националния център по заразни и паразитни болести продължават да търсят британския, бразилския и африканския вариант на COVID-19 у нас. За всяка проба получаваме по 30 000 такива букви. Всяка една буква приравняваме към световната база данни, в която има всички генетични линии до момента доказани и сравняваме всъщност нашите секвенции с световно открити. Изследването отнема около седмица. За момента у нас е открит само британският вариант. Има съмнение, че освен по-заразен, той е и по-смъртоносен. Ако преди са умирали 10 човека, сега ако същи 10 човека са инфектирани с този щам, ще бъдат 13 смъртните случаи. Дали теорията на британските учени е вярна, предстои да бъде доказано. Африканският вариант вече е засечен в над 20 държави, а бразилският в 7, стъпил и в Европа. Счита се, че те са по-опасни, африкански и бразилски, отколкото британски. По-заразни са, но още нямаме официална информация дали са по-смъртоносни. Вирусолозите очакват подкрепа от Здравното министерство, за да могат да изследват повече проби за новите варианти на коронавируса. Една машина, която също трябва да купим. Тя ще ни позволи по-голям брой проби да бъдат пускани наведнъж. Масово вакциниране може да предотврати по-сериозно разпространение на новите варианти, казват експерти. От Заболекарския съюз отчитат, половината от желащите стоматолози вече са вакцинирани. С доставката на новите ваксини се възобнови процеса на вакцинация и надявам се, че първа фаза ще приключи към края на този месец, началото на следващия месец. Около 10% от фармацевтите у нас са заявили желание да се вакцинират. Все още ми се иска да има повече информация за ваксината. Все още няма достатъчно данни за колко време създава имунитет, каква е безопасността и затова съм на изчакване. За последното денонощие у нас са вакцинирани около 650 души. Надеждата е във ваксините, но кризата в Европа не отслабва. Броят на починалите от COVID-19 във Великобритания надхвърли 100 000 души. И в други страни отбелязват печални рекорди. Строгите мерки поставят на изпитание хората и властите в редица държави. Британският премиер Борис Джонсън обяви, че поема пълна отговорност за действията на правителството, което е сторило всичко по силите си. Броят на починалите от COVID-19 в страната е 100 162 души. Трудно е да се пресметне скръпта, съдържаща се в тази мрачна статистика. Годините на загубен живот, пропускане на семейни събирания и за мнозина дори шанса да се сбогуват с роднини. Поднасям най-искрени съболезнования на всички загубили любим човек. Полагат се усилия за ускоряване на вакцинирането и овладяване на новия щам на коронавируса. Властите в Португалия бяха призовани да прехвърлят пациенти в чужбина след печалния рекорд от 291 починали за едно денонощие. В най-голямата болница в Лисабон сложиха допълнителни фризери извън моргата. Президентът отхвърли идеята да се търси помощ отвън. Но ние знаем, че има сътрудничество в рамките на Европейския съюз. Приятелски държави готови да помагат, както са правили и преди. Военна болница в столицата се оборудва за приемане на пациенти с COVID. Нидерландия преживя 3 нощи на яростни протести срещу първия вечерен час от Втората световна война. В много градове имаше безредици, задържани са близо 200 души. Възмущението е всеобщо. Видяхме как този прекрасен град, с който се гордеем, беше съсипан от размирици, мародери и кръци, въпреки че сега трябва да се държим заедно и да се борим с коронавируса. Правителството отказа да вдигне вечерния час. Изпълняващият длъжността премиер на Италия Джузепе Конте отправи призив за подкрепа към опозицията и независимите членове на Сенат. Днес Конте подаде оставка, за да получи мандат за ново управление. По думите му, правителство на националното спасение. Утре президентът Серджо Матарела започва консултации с партийните лидери за излизане от политическата криза. Конте загуби абсолютното мнозинство в Сената миналата седмица след оттегляне на коалиционен партньор поради разногласия по действията на правителството за справяне с пандемията и последвалата икономическа рецесия.
Антони Блинкен е новият държавен секретар на Съединените щати. Сенатът одобри кандидата на новия президент с 78 срещу 22 гласа. Джо Байден подписа указ с цел да засили американската индустрия. Указът предполага правителството да купува повече стоки, произведени в Америка. Ще използваме парите на американските данъкоплатци, за да възстановим страната, каза новия държавен глава. Джо Байден лансира инициативата «Произведено в Америка» и със свой указ я подкрепи. Федералното правителство ще купува повече стоки, произведени в щатите. В частност, документът предполага замяна на целия правителствен автопарк с електромобили, които са американско производство. Това ще създаде милиони работни места в автомобилната промишленост, каза Байден. Инициативата ще се следи от човек на новосъздаден пост. Създавам длъжността директор на Произведено в Америка в офиса за менеджмент и бюджет в Белия дом. На федералните ведомства вече ще им е по-сложно да получават разрешение за покупка на чуждестранни стоки. Те ще трябва да обосновават решението си непосредствено пред Белия дом. Както стана ясно по време на тази пандемия, никога вече не можем да бъдем в позиция да разчитаме на чужда страна, която не споделя нашите интереси. Трябва да създаваме наше собствено защитно оборудване, основни продукти и доставки. По въпроса за импичмента на Доналд Тръмп, Байден казва, това трябва да се случи. Той обаче смята, че привържениците на процедурата няма да наберат достатъчно гласове, така че бившият президент да бъде признат за виновен за подстрекателство към метеж. За това са необходими 2/3 от гласовете в Сената. Представители на долната камера на Конгреса вече предадоха резолюцията за импичмента на Сената. Процесът започва след 8 февруари. Зимната обстановка у нас. Отворен за движение при зимни условия е проходът на Републиката. От ранния следобед там продължава да вали обилен сняг. 18 машини почистват и опесъчават пъти от северната страна на прохода. Те ще продължат да работят през цялата нощ. 96 машини са в готовност да чистят пътищата на територията на област Велико Търново. От пътната агенция призовават шофьорите да тръгват на път само добре подготвени за зимни условия. Проходът Шипка също е проходим при зимни условия. Пътното платно е почистено и опесъчено. Забранено е движението на камиони над 12 тона. Областното пътно управление следи обстановката и обработва настилките срещу хлъзгавост и заледяване. За повишаване на безопасността на движението, ако метеорологичните условия го изискват, е възможно затваряне на определени участъци за почистване и обработване на настилките. В Стара Загора обособен паркинг за камиони, ако бъде затворен проходът на Републиката и се налага да изчакват. Полицията осигурила допълнителни екипи, които ще действат при въведена временна организация на движението. До края на седмицата се очаква експертно решение за укрепване на свлачището над пътя за Рилския манастир, съобщи заместник-министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков. Най-вероятно в участъка ще бъде изградена така наречената тунелна обшивка, а дейностите ще започнат веднага, когато спре да вали и времето позволява. Пътят към Светата обител е затворен от 9 януари. Тогава след проливни валежи и въпреки изградената предпазна стена за 6 милиона лева, огромна скална маса падна върху пътя. По думите на Нанков, допълнителните дейности няма да оскъпят укрепването на свлачището. Това, което трябва да бъде, може би да бъде направено и в началото, така наречената тунелна обшивка, 97 метра продължение на свлачето, в най-тежката част се направи тунел с съответно с напречни колони, с ригели и с плоча, за да може да действа и като контрафорс, и когато имаме тежки срутични процеси, не свлачни, свлачните процеси са други, там стената и джоба ще ги предотвратят, но когато имаме подобни тежки срутични процеси, съответно да не предизвикват нарушаване на пътя и неговото прекъсване, както стана в момента. Улиците в София ще бъдат денонощно почиствани, казват от общината. Приоритетно се обработват опасни участъци и трасетата на градския транспорт. Наш екип влезе в един от снегорините, почистващи по-тесните улици в столичния квартал Редута. Какви са предизвикателствата пред хората, които поддържат пътя чист от сняг и лед? Вижте в репортажа на Йоана Миланова и Кристиян Минчев. В момента, понеже, както виждате, е мокър сняг и не е необходимо да се почиства с градулото, само хвърляме сол. Според шофьора на този снегорин, зимата сега е мека и не поставя пред големи изпитания и хората, и техниката. Предизвикателство остават по-малките улици и шофьорите, които поставят на първо място личния си комфорт. На
на един пръст минаваше така от колите, защото те не се съобразяват. Час преди да завали снега, техниката в столицата е била извадена, информираха от общината. Над 120 машини като тези от сутринта обработват столичните улици. Фирмите имат готовност да подадат и допълнително машини, ако се естествено наложи това. Приоритетно се извършват обработки с меси срещу заледяване по всички трасета на обществения транспорт. Територията на столицата ще се обработва денонощно 24 часа, в зависимост от метеорологичните условия и в зависимост от натръпването на снега. От столичната община напомнят на хората, че е тяхно задължение почистването на тротуарите пред жилищата им. Страхотно постижение на най-добрия ни скиор алпиец Алберт Попов. Той завърши 6-ти в крайното класиране в зрелищния нощен слалом в австрийския курорт Шладминг. След първия манш Алберт беше 9-ти и потвърди доброто си представяне и във втория, като изпревари много от големите фаворити в слалома. Победител е австриецът Марко Шварц, следван от двама французи – Клеман Ноел и лидера за големия кристален глобус Алекси Пинторо. Така завършваме. Спокойна вечер. Thank you.